Здравейте и добре дошли в онлайн курса Климал. Сега нека разгледаме парниковия ефект. Климатът обикновено се определя като средната и променливата температура, валежи и вятър за определен период от време. От месеци до милиони години, като обичайният период е 30 години. Климатичната система се променя във времето под влиянието на собствената си вътрешна динамика и поради изменения във външните фактори, които влияят на климата, така нареченото форсиране или натиск. Външният натиск върху климата проистича от природни явления като вулканични изригвания и слънчеви колебания, както и поради предизвикани от човека промени в състава на атмосферата. Слънчевата радиация захранва с енергия климатичната система, като пресича космическото пространство и достига до Земята, където предизвиква множество различни ефекти. С течение на времето, планетарната система клони към състояние на динамично равновесие, при което постъпващата слънчева енергия е почти в баланс с изходящата радиация. Ето защо температурата на Земята е била относително постоянна през последните векове. Това равновесие обаче е динамично и човешките дейности и парниковите газове все повече го променят. Средното за планетата количество енергия, което всяка секунда достига до горната част на земната атмосфера, е около 342 вата на квадратен метър. То зависи от ъгъла със Слънцето, който варира в зависимост от географската ширина, годината и времето на деня. Малко по-малко от половината от слънчевата светлина, стигаща до горната част на атмосферата, не достига до повърхността, а се отразява обратно в космоса или се поглъща от облаците и атмосферата. Аерозолите са малки, суспендирани във въздуха частици, които са отговорни за отразяването на слънчевата енергия. По естествен път те достигат до атмосферата вследствие на действието на ветровете по повърхността или вулканични изригвания. Дъждът обикновено изчиства аерозолите от атмосферата за 1 или 2 седмици, но когато мощно вулканично изригване изхвърли частици далеч над най-високите облаци, тези аерозоли обикновено влияят на климата в продължение на 1 или 2 години, докато не паднат в тропосферата и не бъдат свалени до земната повърхност от валежите. По този начин големите вулканични изригвания могат да причинят спад от около половин градус по Целзий на средната температура на земната повърхност, който може да продължи с месеци или дори години. Пример за това е изригването през 1991 година на планината Пинатубо в Филипините, която охлажда северната наземна повърхност с 0,5-0,6 градуса по Целзий и чието ефекти продължават до 1993 година. Има и създадени от човека аерозоли, главно произхождащи от промишлени процеси, които също водят до значително отразяване на слънчева светлина. Земната повърхност отчасти поглъща и отчасти отразява енергията, която прониква в атмосферата и достига до нея. Количеството светлина, отразено от земната повърхност, зависи от ъгъла на падане на слънчевата светлина и от естеството на субстрата. Повърхностите с светъл цвят, като сняг или лед, отразяват много повече от по-тъмните повърхности, като океаните или сушата. Свежият сняг може да отразява до 80-90% от падащата светлина, докато в открит океан се отразяват едва 6% от светлината. Това явление се нарича албедо. Това е отразяващата способност на даден предмет или повърхност. Количеството на отразената и погълната енергия се променя според измененията в характера на повърхността. Около 71% от слънчевата енергия, достигаща до планетата, се поглъща от системите на Земята, от които 23% са водни пари, прахови частици и атмосферен озон и 48% от повърхността, а около 29% се отразяват в космическото пространство от повърхността и от атмосферата. Отразената енергия не си взаимодейства с климатичната система на Земята и не играе роля в нея. Когато материята поглъща енергия, нейните атоми и молекули започват да се движат по-бързо. Повишеното движение увеличава температурата на материала. Температурата обаче не се покачва безкрайно, тъй като атомите и молекулите на Земята не само поглъщат слънчевата светлина, а също така излъчват топлинна инфрачервена енергия или топлина. Количеството топлина, която излъчва повърхността, е пропорционално на нейната температура на 4-та степен. Ако температурата на Земята се покачи двойно, излъчваната енергия би се увеличила 16 пъти, т.е. 2 на 4-та степен. Атмосферата и повърхността на Земята поглъщат общо 71% от постъпващата слънчева радиация. Взети заедно, те трябва да излъчват същото количество енергия обратно в космоса, така че средната температура на планетата да остане стабилна. Повърхността отделя енергия посредством 3 процеса – изпаряване, конвекция и излъчване на топлинна инфрачервена енергия. В процеса на изпаряване молекули на водата абсорбират постъпващата слънчева енергия и преминават от течно в газообразно състояние. Така топлинната енергия, изпарила водата, става латентна. Когато молекулите на водната пара се кондензират в дъжд, латентната топлина се отделя в околната атмосфера.
Една малка част от енергията напуска повърхността чрез конвекция. Въздухът, който е в пряк контакт с затоплената от Слънцето Земя, става топъл и подвижен. Топлият въздух се издига, пренасяйки топлината далеч от повърхността. В крайна сметка, нетно около 17% от постъпващата слънчева енергия напуска повърхността под формата на топлинна инфрачервена енергия, топлина, излъчвана от атоми и молекули на повърхността. В действителност, топлинната енергия, излъчвана от повърхността, е много повече. От тези нетни 17%, само около 12% преминават директно през атмосферата и се разпръскват в космоса. Останалите 5% се абсорбират от атмосферата. Това се случва, защото топлинната енергия, излъчвана от повърхността, има различна дължина на вълната от слънчевата енергия и взаимодейства с атмосферата по различен начин. Молекулите на парниковите газове в атмосферата поглъщат топлинната енергия, отделена от повърхността, и така затоплят Земята, като излъчват все повече топлинна енергия във всички посоки. Част от тази енергия се връща обратно към повърхността, която от своя страна я поглъща и освобождава отново, при което се загрява повече, отколкото само от входящата слънчева енергия. Изчислено е, че повърхността излъчва средно равностойността на 117% от постъпващата слънчева енергия, която достига до нашата планета, а поглъща 100% от нея. Това е така нареченият естествен парников ефект. Естественият парников ефект прави възможен живота, който познаваме на Земята. Ако Земята разпръскваше в космоса равностойна на погълнатата слънчева енергия, средната температура на повърхността щеше да бъде минус 19 градуса по Целзий. Средната повърхностна температура преди промишлената ера е била около плюс 14 градуса по Целзий или с 33 градуса повече. Но не винаги е било така. В миналото Земята преживява периоди с доста по-ниски или по-високи средни температури. Динамичното равновесие може да бъде променено от естествени или антропогенни причини, които влияят върху количеството на входящата и изходящата енергия, а оттам и на енергийния баланс на Земята. Всъщност, цялата климатична система се задвижва от енергийния баланс на Земята чрез сложни взаимовръзки, определящи количеството на погълната, отразена и излъчена в космоса енергия. Промените в снежната покривка, горите, атмосферният състав, земната и океанската повърхност, температурните нива влияят на това сложно, многофакторно равновесие. Климатичната система съдържа и многобройни взаимовръзки, които могат да усилят положителната обратна връзка или да намалят отрицателната обратна връзка на ефектите от промените в факторите, оказващи натиск върху климата. Например, когато нарастващите концентрации на парникови газове затоплят климата на Земята, снегът и ледът започват да се топят. Това топене разкрива по-тъмни сухоземни и водни повърхности, които до тогава са били под снега и леда. Тези по-тъмни повърхности поглъщат повече слънчева топлина, причинявайки повече затопляне, което води до повече топене и така нататък, в самоподдържащ се цикъл. Тази взаимовръзка между ледовете и албедото усилва първоначалното затопляне, причинено от повишаващите се нива на парникови газове. Някои взаимовръзки действат в кратък времеви отрязък в продължение на часове или дни, докато други се развиват цели десетилетия или векове. За да се разбере действителното въздействие на дадена взаимовръзка, трябва да се вземе предвид времевата скала. Въпреки че енергийният бюджет на Земята е почти в равновесие, сателитните измервания и съдържанието на топлина в океаните сочат към неголям положителен баланс, който съответства на бързо променящия се атмосферен състав. Земята поглъща повече енергия, отколкото излъчва, което води до повишаване на температурата на планетарно ниво. Последствието от човешкото въздействие върху климата са увеличаването на емисиите от индустриалната революция и особено от 1950 година до днес, както и промяната в предназначението на Земята и унищожаването на естествени резервоари на въглерод, като горите. Всичко това води до увеличаване на атмосферните концентрации на парникови газове. Вследствие на това, количеството на земното лъчение, уловено от парниковите газове, се увеличава и повече енергия остава в климатичната система на Земята.